Здравейте хора, ние снова ще играем в 14 Ultimate Team. Както виждате, на 15 точки съм в 7 дивизия. Това трябва да е задължително победа, ако искам да взема трофей, да продължа в 6 дивизия. Миналия матч успях да победя с 5-1, опонентът ми лефна. Беше много смешно. Да видим какво ще направя този матч. Какво има в момента? Да, един от играчите ми няма договор, за съжаление. Трябва да отида да купя. Надявам се този мач да протече както миналия. Много се надявам, защото ми се иска да взема този трофей. Хайде по-бързо да е. 6 дивизия изпитах малко трудности, като преминах първия път. Доста трудно ми беше. Но надявам се този път да успя да прогляда в 5-та. Да не изпитам трудности в 6-та. И така да започваме матча. Да видим също кого ще се изправим. И така открихме опонент да започваме матча. Така, къде влязох? Не знам. Така, 78 рейтинг и 100 chemistry. Няма да изпитам трудност, надявам се. На вратата му е Куртуа, има Фелайни. Ето също видях, че има. Надявам се да не може да играе толкова добре. Но за сега показва доста голяма класа. С ето. Това е първата му атака, спряна е. Къде видим аз какво ще направя с моята първа атака. Стопката е Томас Мюлер. Центриране или под... Не знам какво беше това в между другото. Опитах се да центрирам, но явно съм прекалил с силата. Така и виждащо подаване към Марко Ройс. Топката е Ройс, подаване. Редица от грешни пасове в момента. Трябваше да бия, а не да подавам. Не знам защо се получи така. Така, опит за изчистване на топката. Не се получи много. Така, топката е Марко, дали ще успее да я настигне? Да. Центриране в наказателното. Опит за удар с глава на Ди Мария. Но за жалост не успя. Отново топката е Шави Алонсо. Удар на Шави Алонсо. Над напрешната града, за съжаление. Така, 8-та минута. За сега нещата се развиват добре. Но да видим какво ще стане до края на матча. Така, стопката е Ройс, виждащо подаване към Анхел Ди Мария. Ди Мария центрира в наказателното и това мисля, че беше удар отново. Не знам защо центрирането не се получава така. После нямам идея. Така, пас, който е пресечен, за съжаление. И контратака от страна на противника ми. Защо играчите ми тръгват? Това беше излагация. От класата така става. Прекалено много клас имаше в този удар. Виждащо подаване към Анхел Ди Мария. Влизане в наказателното. Удар. Мислех, че ще бие с другия си крак. Не с този удар в оце на топката. Аут имаше. Видим контратака. Спряна е, за щастие. Но с топката е Томас Мюлер. Какво ще направи Мюлер? Спряне. Той отново си възвръща топката. Подаване към Калага. Калага опит за центриране. Не отнета. Топката е към Томас Мюлер. Подаване. Удар. Право в ръцете на Куртуа. Така, върнат се топката към вратаря. Изчистване. Няма да рискувам като разиграм в близо до вратата си. Просто това приемам невероятен риск.
И какво става сега? Подаване твърде силно беше, за съжаление. Топката е Марко Ройс. Удар на Ройс, блокиране. Много гадно се получи тук. После се поведе твърде бързо. Виждащо подаване към Калага, отново той се повежда. И грешен пас. Така, да видим какво ще направи от контратаката този. Не му се получи много. Да видим какво ще направя аз. Абсолютно нищо, едно голямо нищо. Така, стопката е ето. Филайни. Отнет стопка. Сега Ройс. Виждащо подаване. Грешен пас на Томас Мюлер. Защо толкова грешен пас се прави тази идея, не знам. Така, бърза контратака с топката е Санти Казорла. Какво ще направи центриране? Удар с глава и това е 1-0. И Дибайор успя да отбележи в 31-та минута с глава. Неочаквано беше това попадение. Една никаква контратака, гол. Толкова възможности имах под себе си, но после не успя да ги реализирам. Поне едно равенство, ако направя, ще е добре. Отново атака, спасяване на вратаря, просто невероятно беше това. Имам аз какво ще направя тази контратака. Нищо. После никой не тръгна с мен. И на кого да подам? На въздуха явно. Така, пасинг 75 на 74%. 7% повече си подава моят отбор. Така. Вещо подаване към Марко Ройс. Какво ще направи Ройс? Подаване към Томас Мюлер ли беше това? Не знам кой беше, но определено ще се махне от отбора ми. Ще разбера кой беше, но директно го селвам. Невероятен пропуск. Как е възможно това? Това трябваше да бъде сигурен гол. Видим какво ще направя сега. Вещо подаване към Томас Мюлер. Така. Той се опита да поведе на Ройс, но не успя. И какво има сега? Засада, мисля, че да. Засада. Не знам тук някакво да правя без до моето наказателно поле. Просто безсмислено е. Така, пас към Томас Мюлер, удар и спасяване на Куртуа. Просто не мога да повярвам. Но класата си и класа сега не мога да споря. Това е вратарят на Челси. Макар че Томас Мюлер е играч от Байер Мюнхен, титуляр, който е много според мен по-добър, но можех да го реализирам, но за съжаление не успях, както и предното положение. Да видим контратака с топката е то. Надбяга Филип Лънс. Какво ще направи Лънс? Нищо. Ето, спринт на ето, удар на ето и спасяване на вратарят. Какъв спринт направи? Гати коня, като гара бел. Така и това е кратно по времето. 1-0 с гол на Едибайор. За съжаление не успя да изравня. Имах много положение пред себе си. 10% от много по-малко притежание. 4 удари към вратата от общо 8. Неговите са 4-4. Не знам защо. Но просто този матч сега се развива доста зле. На всяка цена трябва да победя, ако искам трофея. Но ако направя равенство, пак ще успея да премина в 6 дивизия. Отново грешен пас на Марко Ройс. Защо се получават толкова грешни паси, не знам. Така, стопката е Калага. Опит за подаване. Или по-скоро да... Не знам какво беше това. Така, стопката е Ди Мария, безпощаден удар и
града. Втори удар и отново над напречната града. Нямам думи просто. Нямам думи. Какво ще направи Шави Алонсо? Удар, блокиране от гипс. Много силни минути за Ди Мария. После не мога да повярвам каква града. Не мога да повярвам на очите си, че изтървах. За четвърти път или за пети. Нет стопка. Вещо подаване към Томас Мюлер, не става стигне. Минския нападател. Така, стопката е Дибайор. Какво ще направи Дибайор? Доста силно повеждане, центриране и изчистване от моя страна. Пас към Анхел Ди Мария. Какво ще направи аржентинецът? Спринтира. Навлиза в наказателното опит за подаване. Това, ако беше преминал този пас, определено трябваше да бъде гол. И то направо незабележим гол. Какво ще направи контратака? Шмьоцер я спира за щастие. И грешно подаване отново. Защото сигурно ще кажете, че няма никакво кемистри. Ето отново. Така, 64-та минута 1-0 с невероятно много пропуски. Центриране към Анхел Ди Мария, удар! И това вече е гол. 1-0 в 1-1, простите, с гол на Анхел Ди Мария в 68-та минута. Забележите какво невероятно подание и какъв невероятен удар. Даже влезе английски. Да, английски влезе. После това нямаше какво да направи. Безплощаден беше аржентинца точно в този момент. Доста финтове на ето в момента. И не на Бадиор, простите. Не можах да видя. Така, стопката е Ройс. Не, да, Ройс беше, съжалявам. Опит за извеждащо подаване, той не се получи, за щастие. Така, стопката е то, отнета му е и той пак се връща. Доста финтове виждаме от ето. Това гати как го изблъска направо, не знам. Така, вратарят си овладя топката на гради. И това какво има сега? Засада, да, засада. Няма да рисикувам, смятам да излитам напред. Върната е, стопката е Калага. Извеждащо подаване към Марко Ройс. Какво ще направи немецът? Центриране в наказателното беше твърде ниско, за съжаление. Само топката беше стигнала до Томас Мюлер. Мисля, че беше в наказателното. Трябваше вече да я вкарам. Повеждане с топката е то. Какво ще направи е то? Центриране и отново колоритно изчистване на вратаря. Трябва да спра вече с тези неща. Пас към Марко Ройс. Какво ще направи Ройс? Блокиране, за съжаление. Стопката е Ди Мария. Удар. Твърде слаб беше. Твърде слаб удар на Анхел Ди Мария. 79-та минута. 1-1. С гол на Бадиор и на Анхел Ди Мария. Отново грешен пас. Вещо подаване към Анхел Ди Мария. Дали то ще стигне? Не. Успя да отнея топката. Центриране беше твърде силно. Твърде силно центриране. Така и вещо подаване към Марко Ройс. Нямаше какво да направи, освен да удара с глава. Просто не му оставиха никакъв шанс. Отново извеждащо подаване към Марко Ройс. Какво ще направи? Удар на Ройс! Това едва
Не, простите, 2-1 с гол на Шмелцер, но се извинявам, 85-та минута, отново брат в матча, невероятно попадение, да видим дали ще успея да задържа резултата и да взема трофея, да премина в 6-та дивизия. Просто невероятен гол. По-скоро голът е невероятен, но паса беше още по-невероятен според мен. Така, отново подаване към Ройс. Тъч. Мисля, че май е мой. Да, мой е. Тъча. Сега на какво да подам на Ройс. Така, изчистена топка. И това е много опасна контратака. Какво ще направи? Да! Успя да спася! Браво! Браво! Мисля, че това беше Шмелцер. Много добре. И сега контратака. Стопката е Марко Ройс. Какво ще направи Ройс? Завъртане на Ройс. Влизане в наказателното. За съжаление бях се повел. Стопката е Калага. Удар на Калага. Твърде близо. Твърде близо беше стопката и това е крат на матча. 2-1 с голове на Анхел Ди Мария и на Шмелцер. Успявам да взема трофея, да победя в матча и влязъл вече в 6-та дивизия. Невероятно. Просто това беше невероятен матч. Имах много пропуски, да, знам. Но гледат на голът на Анхел Ди Мария беше незабележен също и на Шмелцер. Това беше всичко от мен. Ще се видим в следващия епизод, където вече ще бъде в 6-та дивизия. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк и не се стръгнете. Чао, чао!